Ето защо ние направим една цетка. Тази цетка е именно 50 овце от една порода и 70 литра на овца за година. Това е напълно постижимо, защото една каракачанска овца, млякото е така, дойна между се около 45-50 литра, а към 75 литра е тази лактационна, т.е. от пламането до пресушаването. Ето защо това трябваше да се направи в овцевъдството, а именно тези, които са дали пари за кошари, тези, които са дали пари за стокови, за хубави животни, които са високопродуктивни. Тоест този, който е внедрил модернизация, този, който храни с фуражи, които се усреща, който е модернизирал с машини на агритоп. Тоест това е за тези хора, защото ако искаш да имаш добри овци да дават мляко, ти трябва да ги храниш, трябва да имаш микро и макроклимат, т.е. добри условия. Това, че ние отново написахме отворено писмо към всички медии, към всички овцевъди, че това ще се случи. И това се случи. 70 литра е тавана и никой не бива да се сърди. Ако има 100 овце, продай 30 и си остави 70, обаче качествени. Вашия случай, да, добре. Вашия случай, имате 53 овце.